през последната година и половина. Само в двете национални програми Хоризонт и Христо Ботев се появиха в ефир 25 нови предавания. Освен новите предавания и новините, които са безспорен лидер в националния ефир, бяха открити и два нови продуцентски студийни центрове в Пловдив и Благоевград. Интернет сайтът на БНР, за който Радио България подготвя новини на 11 езика, сега се посещава от... Ефективно забезпечити організм кальцієм допоможе препарат біокальцивіт, основу якого складає кальцій яєчної шкарлупи. Завдяки унікальній Валяющий от запад и юго-запад се започна да спират, след обедните часове и в останат юго-западните райони ще се разпръскат. Максимални температури между 7 и 12 градуса. В София минимална температура около 2, максимална към 7 градуса. В четвъртък и петък от североизток ще прониква сравнително студен въздух. Ще бъде облачно, главно в североизточните и планинските райони ще има слаби валежи, начало от дъжд, а в последствие ще преминат и в сняг. Ще духа слаб по Черноморие. Tom prilikom on je poručio muslimanima da im Amerika nije neprijatelj. Avem un program pe câțiva ani de zile. Promoții na Četi Jurij Občavnici v Gornji Radgoni in na Ljutomerskem koncu. Zaradi zdrsa tovornega vozila je polovična zapora Gornja Lenart na Elblore. Vsem pa svetujemo, da vozite previdno, sploh ker se zna zgoditi, da bo zaradi е маршрут между Ецополе и Петърен. Заобикаля се през Джурово и автомагистралата. Затворено в София, платното на булевард Княгиня Мария Луиза за посока центъра. Avem deja un comentariu de la domnul Mari. Без значение пари. Преди да заявното препятието много значи обективната. За разнеспазване на предимство от движещите се по околовръстния път на само. Съобразена скорост и рискови маневри. Настъпило е едно тежко происшествие с един пострадал. Блъснато е 8-годишно момче в района на Южния парк. Происшествието. Детето е изкарано в Пиролов безопасно за живота. Полиция предупреждава пътуващите за вечерните часове. Рисковия период за блъскане на пещи. Ili stvaraju toksične supstance, materije neprijatnog mirisa ili eksplozivne pare i gasove. Ugradnje separatora ulja i masije u industrijskim i ugostiteljskim radionicama. Otpadne vode zdravstvenih, veterinarskih i drugih ustanova u kojima se mogu očekivati patogeni. Kultura in tako naprej. Nekaj primerov tega možno ujaviti samo. Arliceron Portugalci, kteří tvrdě utlačovali místo. Майсидия от Гърция 6-0 и право. Монтана 2-1. С идеята Расинсекес, за ни партия. Някъде ме там и нима таке. Aber gespalten. Deutschland. Να σου πω κάτι, Μάνο, γιατί για ποιο λόγο... Există alți oameni care au duc deja foarte за преговори с сегашния собственик на пловдивчани Димитър Христолов за покупката на клуба. Учредителите на фондацията увериха, че имат финансовата готовност за издръжката на Ботев. Срещи от втория кръг на турнира по волейбол за мъже Атаро Клима в зала Универсиада. Резултатите от който Pot exista păreri
luna plină. Фундация Блага Беатрис Елиезер пък удостои с приз младата звукорежисьорка. Professionnels sont bien conscients. Ради София Виктори Ставро на преварата на затворен маршрут отпада Хасково, планинския шампионат няма да се състои. Puțin aș vreme se refera ca fiind total deosebită. Продукционното gewährleisten. قطاع غزة. Realmente această inițiativă va fi sprijinită peste tot. C'est gigantesque. Republica Moldova,